И така, Мартин Димитров е тук при мен, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Димитров, и добре дошли в студиото. Че последните пъти доста отдавна не сте ни идвали в студиото, все от кулуарите си говорим. Сега, кажете ми, има ли, наистина взимам повод от думите на Борисов, линии, които вече няма как да минете заедно с ГЕРБ като не коалиционни партньори, коалиционни партньори, изобщо като две страни седнали на една маса за преговори? Фактите са следните. ГЕРБ са основната причина, изключителната причина за тези извънредни избори, които нямаше нужда България. И стигнахме до тук, защото ние казахме от Продължаваме промяната Демократична България, че без реформи не можем да продължим. И казахме конкретно. Искаме реформи на регулаторите, на съдебната система, на службите. Това като го чуха ГЕРБ и Певски, основно Певски, казаха просто не. И хвърлиха държавата в избори. Така че ако има линия, която е важна за нас, това е линията. Това ли е ключовия момент? Ако обаче след изборите отново ГЕРБ ви каже, че искат съдебната реформа, така както вие я предлагате? Аз видях с очите си как Пеевски си наложи мнението на ГЕРБ по всички тия теми, спря реформите. И това, което в момента правят, опитват се да си направят мнозинство ГЕРБ, ДПС и може би ИТН, нещо подобно, което би спряло всяка една реформа. По това работят. Това е техния план. Единия вариант, другия вариант е да оставят по-дълго време служебния кабинет. Това са двете основни идеи, по които работи Пеевски на практика. Как продължавате тогава? Виждате социологията. Вкарвам и вас в тази хипотеза. Моментна е снимката. Наистина на 9 юни ще видим на практика как ще гласуват избирателите. Обаче губите. Губите доверие. Втора политическа сила сте, обаче във врата ви дишат и ДПС, и Възраждане. ГЕРБ са на първо място с над 25%, ако не се лъжа. Пак казвам, моментна снимка. Не знаем какво ще бъде окончателното решение на избирателите, но какви са възможните конфигурации или пак избори? Нека да видим. Предстои цяла кампания. Ние ще направим максимума. Но хората трябва да разберат едно и те според мен го чувстват инстинктивно. Ако някой е извън статуквото, това сме ние. Значи виждате по всякакви теми, ГЕРБ, ДПС, че и БСП, и Възраждане, формират едно статукво. По много важни въпроси и много важни теми. Ама по същия начин ви сложиха в коалицията на пудела, цитирам пък Пеевски сега по отношение на оставката на Росен Желязков, защото бяхте заедно с и БСП, и ИТН, и Възраждане. Това беше акт който просто всички, които искаха да сегашния председател на парламента да бъде свален, гласуваха. Това не е коалиционен акт, не е някакъв акт на обединение. И тук се спекулира. Трябва, много е важно в живота и в политиката между спекулациите и фактите да се направят различни. Ще ви дам пример. Имаше изумителна история април месец, когато някакси потъна. Появи се в един момент Бойко Борисов и ГЕРБ и каза: няма пари в държавата, фалирах. Сега април месец, не ви говоря за миналото. И каза друго. И вика: няма пари за пенсии. Идват при мене вашите колеги журналисти, включително от вашата медия. Аз викам: вижте, то за този месец пенсиите вече са платени. И те ми викат: а, така ли? Тоест той излиза, казва: няма пари за пенсии за април, а те бяха платени вече пенсиите. Представяте ли си? После вика: няма пари в фискалния резерв. Аз викам на журналистите: това не е вярно. И сега излезнаха на 18 април. Там имаше спор с Людмила Петкова, новата финансова министър. Спорът приключи по начин, по който излезна Людмила Петкова и каза: 11 милиарда лева още на 18 април. Тоест и това се оказа фалшива новина. Тоест давам ви пример за две фалшиви новини, спекулации и демагогия от страна на ГЕРБ сега април месец. После бяха казали: ми държавата фалирала. Той излезна, че дефицита за 23-та година е 1,9%. То се гледа на начислена база, това е европейския и световен подход. Което е най-ниския за последните години, т.е. ние си постигнахме целите за стабилизиране на държавата. И на този фон виждате ГЕРБ и ДПС с колко много фалшиви новини излезнаха. Изумителното е, че ги твърдят тия неща и няма последствия. Сега, има нещо друго обаче. Подхванахме финансовите теми, то с вас е неизбежно от гледна точка на експертизата ви, но
Не е фалшива новина, обаче доклада на Международния валутен фонд. Не е фалшива новина доклада на Световната банка за това, че еврото се отлага. И то наистина се отлага. Чухме го от управителя на БНБ, че по-скоро ще е през 25-та, но по-късно. Няма да е на 1 януари. Бившият министър на економиката Богдан Богданов в моето студио, точно в същия ден, в който говори пред БТА Димитър Радев, каза, че също е на мнение, че ще отложим еврозоната. Доколко цветущо ни е наистина финансовото положение, доколко всъщност за да държим ниския дефицит, не пренасочихме ни капиталови разходи към свиването на дефицита? Капиталовите разходи тази година са рекордни за новата българска история, 10 милиарда лева. Ние никога не сме имали такава капиталова програма. Тоест не сме жертвали капиталови разходи за да намаляваме дефицита. Няма такова нещо. Освен това, голяма част от тази капиталова програма вече не се насочва на принципа, който правяха ГЕРБ края на годината, раздават на когото им падне, по някакви приятелски и някакви други критерии, такива неясни. Сега по обективни критерии са дадени средства на всички общини, т.е. имаме рекордна капиталова програма. Но за еврозоната, това, което ми прави впечатление е следното. Казвам ви го като човек, който е пряк участник в процеса. Винаги като се доближиме до еврозоната, на думи ГЕРБ и ДПС подкрепят, но саботират. И ще ви дам конкретни примери. Защото така, доколкото чуваме от риториката политическата и двете формации, даже Борисов казва, ние влязохме думите в чакалнята, ние заведохме България в чакалнята. Да, такива са думите, но сега ще ви кажа какви са делата. Тоест между думи и дела при ГЕРБ и ДПС по темата еврозона и Шенген има жестоко разминаване. Къде е саботажа? В кои техни действия? Да, ми пример. Трябваше да мине само един кодекс по застраховането, за да подадем още преди година и половина апликация за влизане в еврозоната. И влиза този кодекс по застраховането. Там имаше големи скандали с застрахователите, май. Така. И влиза кодекс за застраховането. Аз съм председател на Икономическата комисия. Само ППДБ са в залата. Това ГЕРБ, ДПС, БСП, Възраждане като един изчезнаха. Не може ги намери човек. И питам аз финансовия министър. Тя вика, беше тогава служебния Росица Велко. Това е стъпката сега, за да кандидатстваме по еврозона. Всичките си намериха причина и мотиви да саботират тогава. И забележете, 6 месеца по-късно се вкарва същия кодекс по застраховането и минава безпроблемно в пленарна зала. Всички за изведнъж. Тоест цялата работа им е била да отложат еврозоната. Това, което ви разказах, са безспорни факти, които не могат да бъдат тълкувани по друг начин. Сега, ето бяхме на път отново и потенциал за влизане в еврозоната, да, вероятно от юли до година е на масата. И ги предизвикаха пресрочни избори. Всичко беше подредено, пътя беше ясен и те казаха, не ги искаме тия реформи, нито съдебната, нито на службите, нито на регулаторите и на практика хвърлиха държавата в пресрочни избори. Доколко обаче това важно, са ключови моменти като реформи, за да влезем в еврозоната, защото за еврозоната трябва да отговаряме на други критерии. Инфлацията още не сме я догонили. Точно така. И ако не знам дали следите този процес, но сега ГЕРБ и ДПС са влезли в една популистка фаза, в която всяка седмица предлагат нови разходи. Аз им ги бях сумирал, той обаче до преди 10 дена бяха 2,7 милиарда нови разходи извън бюджета. Не съм правила тези сметки, изчисления. Аз ви кажа, значи 2,7 милиарда допълнителни разходи. Те нарастват постоянно. Извън бюджета, казвам. Разходи, непредвидени бюджет. Предизборна кампания. Всеки иска да харчи пари. Така е. Избирателя да го хареса. За популистите е така. За тези, които искат Шенген, еврозона, истински реформи, не е така, нали? Разбирате. Ние не се държим по този начин. Добре, понеже... Не, но ви казвам следното, защото това също е форма на саботаж. Трети пример ви давам на еврозоната, защото включително помпа инфлацията. Не разбирате. Допълнителни разходи, които ги няма в бюджета. Безспорно, има ли допълнителни разходи оттам? Извън бюджета. Най-вероятно ще се повиши инфлацията. А въпреки че тя се успокоява към момента, но искам да завършим, понеже времето ни приключва, гледам, че взимам от новините вече 11.3 минути. Вашата прогноза каква е? Еврозоната кога? Еврото у нас като национална валута кога? Ако успеем да овладеем саботажа, включително с добър резултат за ППДБ на тези избори, до година юли месец е най-вероятният сценарий. Това нали не го ползвате като предизборна политическа така сламка, за която да се хване избирателя? Не, трябва да знаят хората, че единствените, които правим всичко възможно за Шенген и еврозона, сме ние. Това трябва хората да го знаят и по-добре да го знаят. Аз затова ви дадох пример за три саботажа от страна на ГЕРБ. Обаче хората ще го чуят и от други формации. Това ми е мисълта. Нека да чуят и нека да претеглят и преценят.
Така че юли до година е напълно възможен сценарий, ако овладеем тези саботажи. Но не и на 1 януари категоричен сте, че няма да успеем за 1 януари. На 1 януари възможността съществува, но е по-малка. Наистина, това, което казах и доста експерти, вероятността да стане юли е по-голяма. Благодаря ви, господин Димитров, за този разговор. Тепърво има още много теми, които да разискваме с вас. Ще видим дали ще има извънредно заседание на парламента и един път за закон за хазарта, за който се настоява, и за Боташ. Всъщност това е също една тема за споразумението с Турция. 13-годишно такова. Турция е готова да преговаря и там да видим докъде ще стигнат нещата. БСП един пространен доклад представи. Господин Зафиров изкоментира в едно изречение, че има много въпроси. Смятате ли, че ще се намерят отговорите обаче? Вижте, Боташ е огромен проблем за България. Трябва спешно предоговаряне и хората, които са замесени да понесат отговорност. Това е служебния кабинет на Радев, но и хората от ГЕРБ и ДПС, които ги прикриваха много дълго време, също носят отговорност. Склад цел са ги прикривали, защото че втори път виждам едно такова. Нали видяхте, че не искаха да внесат доклада дори за комисията Боташ? В това действие от ГЕРБ. Вие виждате опит за прикриване. Не видяхте колко време. Цел обаче, аз това не мога да си отговоря. С господин Васил Пандов миналата седмица го коментирах това и го помолих да ми обясни каква е целта, крайната цел, за да прикриват. Трябва да ги питате тях, но както интерпретирам аз нещата, е вероятно на техния, ще да кажа, коалиционен партньор, но той е повече от коалиционен партньор Певски, темата Боташ му е изключително важно, очевидно. Тя има политически оттенък и това е възможната, най-вероятната причина. Политически оттенък, според вас, отвън. Разбира се. Благодаря ви, господин Димитров. Успех. Тепърва предстои да видим какво ще се случи след 9 юни. Новините сега, уважаеми зрители, с известно закъснение 11:05.